Здравейте и добре дошли! Днес ще ви покажа един много семпъл маникюр, а това е стария маникюр, който е претърпял доста поражения. Имаме счупвания на 3 нокътя. Иначе всички други са здрави. Първо започвам с свалянето на камъните. С стари клещи, които не ги използвам за нищо друго, свалям камъните. Приготвям си фрезата. Фрезата ми е твърдосплавна. Работя на максимална скорост. И свалям старото покритие. Завъртам пръста, за да мога да стигна до гънките. Също така намалям и от дължината на ногтите. Клиентката иска да ги поскъсим. Тя по принцип обича много дълги ногти, но сега е решила да ги поскъсим малко. Това лято клиентката ми работи на морето и маникюра е направен там. Това не е моя работа. Но според мен за тази дължина ногти гела е бил по-малко. Клиентката ми е с къса нокътна плочка и тази дължина на ногтите изисква малко повече гел и правилно укрепване на ногтите, за да издържи тежестта. Сега започвам да пиля и да оформям форма бадем. С буфер буферирам хубаво, след като съм оформила нокътя. Не трябва да има никъде лъскава част от нокътя, за да има добро сцепление между нокът и база. С избутвач избутвам кожичките и ги повдигам. И с безопасен накрайник започвам да почиствам тириги от ногтите. Първо на лявата страна почиствам с четка, за да виждам в какво състояние е нокътя, чист ли е, не е ли. И след като почистя, минавам на следващия. Сменям посоката на въртение на фрезата и сега отдясно започвам да почиствам. С клещички изрязвам кутикулата, на който му е удобно с ножичка, на който е удобно с клещи. В случая аз работя с клещичи. С накрайник топче ще полирам. Скоростта е около 5000. С къси движения, без натиск. А сега с четка, напоена в спирт, почиствам хубаво от прахта. Тук съм пропуснала да запиша счупения нокът
съм отрязала парченцето, където е счупен нокътя и с фибростъкло изграждам точно този участък, който съм изрязала. Сега го запилвам и ще го оформя в желаната форма. Един съвет от мен: когато работите с фибростъкло, внимавайте да не се ободете, защото после се чувства болката поне 1-10 дни. Има усещане там, където самото фибростъкло ви е боцнало. Дори през ръкавиците може да ви прободе и по този начин усещате едно неприятно боцкане в пръста, там където е проникнал. Сега тук вече ще направим другите счупени ногти. Поставих праймер и сега база. Изграждането ще го направя с готовите гелови удължители. Моят удължител е с гланцирана вътрешна страна. Предварително съм го надраскала, за да има хубаво сцепление. Намазвам нокътя, после намазвам и удължителя. Ето така, то се вижда. Хубаво го прилепвам и тук на тази лампичка го задържам около 10 на секунди и след това го изпичам в лампата за цяла минута. После с този накрайник минавам да няма ръбчета, да няма никъде граница между нокът и удължител. Става много бързо, много лесно. Това изграждане започна да ми става едно от любимите. Сега с клещи отрязвам и ще придам форма. Сравнявам дължината и започвам да пиля. Пиленето става както при обикновените ногти. Пилим си, пилата я държим 35 градуса под нокътя. Сега ще буферирам и гланцовата част отгоре на самия удължител. Пак по същата причина, за да има хубаво сцепление. Това вече е палеца и него го оформям. Пилим, като внимаваме да не припилваме точно в стрес зоната. Там винаги се внимава. Буферирам навсякъде и съм готова. Поставям праймер. Сега на всеки нокът поставям по малко каучукова база, която ще втрия с четка за гел. Аз работя така. Винаги маникюра става много здрав, няма никакви отслойки, освен ако няма удар при скрипване или някаква друга механична дейност, която да ни е помогнала да се счупим ногтите. Сега започвам да укрепвам ногтите с тази жълта база, която вътре е с брокатени частички. Тези са зелени или лави, но не се виждат. Обръщам нокътя да разпределя базата. Ориентирам се по блика на лампата и изпичам нокът по нокът. Има доста начини за укрепване. Аз съм си отработила този.
С тънка четка си помагам. Много внимаваме да не докосваме кожичките, защото базата се разлива точно там, където ни е намокрено. Изключително лесно се работи с тази база. Изравняването става много лесно. Вече съм готова и поставям топа. Топа е без лепкав слой. Сега с пила запилвам винаги отдолу. Ако имам някъде изкривяване, остатъци от базата, от топа, и нокътът така става много красив и здрав. Готови сме. Слагаме масълце. Втриваме го хубаво в гънките на нокътя. Полираме ногтите и сме готови. И това е резултата. Мисля, че се получи един много хубав семпъл маникюр.